Здравейте на всички! Благодаря ви, че отново сте тук. Надявам се всички да сте добре, да се чувствате комфортно. Така времето се позатопли. Днес реших да разгледаме една темичка, която ще бъде като заглавие да бъде: какво ви очаква в отношенията с човекът, за когото мислите? Хайде да видим първо човека, за когото вие мислите, вашата ситуация такава, каквато вие усещате, и да видим кой ще дойде тук при нас. Хайде да видим. Като че ли тук имаме един човек, който със сигурност така показва една стабилност, едно приятелство, може би, от дълго време, или поне има предистория от вашите отношения, който по някаква причина е показал някакво разочарование към вас, може би имало спор или отстояване на позиции всеки един от вас. Много е възможно дори ситуацията помежду ви да е станала някак неясна, неразрешена, неизказана. Но в същото време се показвате по един и същи начин. И двамата мислите по един и същи начин за създалата се ситуация, може би. Но никой не дава индикация за някаква яснота относно вашите отношения или за създалата се случка между вас, за това, което се е коментирало, това, което се е оспорвало. Като че ли тук дамата стои по-разочарована в тези отношения, може би по-критична към човека, за когото гледаме, но това, което ми прави впечатление, между другото, като че ли сте си хора на един акъл, и така интелектуално, като че ли много се доближавате, дори и в мислите си. Но имаме една ситуация, която стои неясна, неразрешена и никой от двама ви не прави крачка за нейното изясняване дори. Така всеки си е наумил неговото, както се казва. Хайде да видим още малко. Така, между другото, тук ще кажа също, че дамата поставя много сериозни граници в тези отношения, като че ли има някакви изисквания към този човек, има неща, които са, как да кажа, като ясна граница очертана. Много е вероятно това да е тройна конфигурация, но не е задължително. Пак казвам, не е задължително. Възможно е това да са отношения в тесен кръг от хора, между приятели, между колеги, и докато той стои в по-отбранителна позиция, дамата е някак по-категорична, е поставила много сериозни граници, като че ли не желае да бъде убеждавана в каквото и да било. Хайде да видим и двамата по-отделно. Тук ще кажа, че може би да е станало и някакво сякаш, че определено имаме някаква случка, която е останала неизяснена, между другото. Изказани са някакви думи, дори бих казала, че тук може би мъжът така се е опитал да позамълчи, докато дамата е била по-настоятелна, по-разговорлива, по-така изказала своята позиция и поставила едни сериозни граници в тези отношения, или поне на този етап тя показва една категоричност в поведението си към него. Хайде да видим обаче него.
Тук ще кажа, че този човек по някаква причина показва, че а, може би се опитва да ви убеди в нещо, в което самия той вярва. Определено вярва. Докато тук ще кажа за дамата, има една стопираност, може би в отношенията, поставена една пауза, като че ли, може би това да са отношения или с предистория, или това да са отношения, които по някаква причина са били, как да кажа, напомнящи нещо за миналото й. Нещо напомнящо от, може би от по-младите й години. Или са отношения с човек от миналото, или това е нещо, което ви напомня, тази ситуация ви напомня нещо определено, нещо конкретно. Докато тук господина сякаш че ли, как да кажа, някак заявява, като че ли се опитва да ви убеди в нещо този човек. Определено се опитва да ви убеди в нещо. Сякаш че иска да постави някакъв край на нещо този човек, да се приключи с нещо и то да е именно с цел като че ли да завърши някакъв цикъл. Да приключи някакъв цикъл, но другото, което искам да кажа тук, може би той е по-склонен да сложи край, да заровите томаховката, както се казва. Да заровите онова, което се е случило, което се е изказало. Дори бих казала, че този човек би желал да приключи един цикъл, в който е имало как всеки да устоя неговата си позиция и да има някакво взаимство, някакъв допир отново до вас. Хайде да видим тази неизяснена тук ситуация, която стои. Много неясна. Тук като че ли, честно казано, в тази ситуация ще кажа така, сякаш, че ситуация, в която има някаква тайна. Това нещо, тази тайна и тази прикритост държи така тази неяснота като в капан, като че ли ни позволява да излезе тази неяснота. Не може да бъде признато нещо, не може да бъде изказано нещо. Именно точно като в капан. Истината не трябва да излиза наяве. Сега много е възможно това да са тайни отношения. Между другото, казвам го, не за всеки ще резонира, че е така, но абсолютно е възможно, ако това са тайни отношения. Като че ли обаче в тези отношения се е опитвало да се полагат някакви усилия, да има някакво развитие в тези отношения, но тази неяснота идва именно от тази тайна и от това, че стоите в плен на тази тайна и на неизяснена ситуация, между другото. Има нещо, което не може да бъде изказано, не може да бъде разкрито, не може да бъде показано. Искам още една карта да хвърлим.
И то именно за тези отношения да има някаква стабилност. Този капан, тази тайна, тази неяснота не позволяват като че ли да имат развитие тези отношения. Ако сте разпознали вашата ситуация или човека, за когото гледахме тук, за когото вие мислите, хайде да видим какво ви очаква в отношенията ви с него. Какво ви очаква? Какво ви очаква с този човек? Сега, това е партньорство, в което има намесено, може би, трето лице, може би роднина, може би близък, може би тук ще говорим, че някой не иска да изостави нещо или някого, може би партньорство от разстояние, може би често оттегляне в това партньорство. Тук може да кажем също, че е възможно това да са отношения, в които е имало така наченки на семейство, на намеса на родител, възможно е това да е съпруга. Какво обаче да очаквате? Това, което искам да кажа като очаквания да имате, тук ще кажа също, че дори да е оттеглян този човек по някаква причина, явно има какво да разрешава. Но също, което ме прави впечатление, е, че този човек все още не е отпуснал ситуацията между вас. Показва, че главата му сочи към вас, между другото, все още. Тук отново си идваме на думата, че най-вероятно ще има един разговор между вас, може би разговор дори свързан така с някаква дейност, дори може би и по работа, да е някаква среща, някакъв разговор. В този разговор обаче се показва, че тук вече ще се търси някаква справедливост, може би, в тези отношения. Така, като че ли ще дадете шанс така да си поговорите с този човек или поне да има някакъв разговор и да се изясни нещо, но тук вече ще се усети промяната в тези отношения. Като че ли вече така поутихнали страстите около това, което се е случило в тази ситуация. Но в същото време може би ще покажете една лека така хладност един към друг. И то именно поради това, което се е случило преди това. Не толкова хладност като надменно поведение, ами по-скоро като промяна вече в отношението си към другия човек. Другото, което искам да кажа е, че ако тук имаме хора, които по някаква причина наистина са прекратили тези отношения или са се казали наистина кофти думи, ще имаме един рестарт в отношенията, като че ли този човек по някаква причина ще се завърне. Дори казвам среща. Но знаете ли,
тук има и нещо друго, което се вижда. На дъното стои чашата с любов. Но имаме и другото, че все още има така и ние изкристи на емоция и на страст помежду ви, които така се прехвърчат. И това ще го усетите, може би, и двамата. Сякаш всеки се опитва да запази, как да кажа, в отношенията ви, всеки се опитва да запази собствения си мир и собствения си комфорт. Но в същото време искрата между вас все още ще се усеща като емоция. Така, хайде да видим обаче на другите карти какво ще ни подскажат за тези отношения. Като че ли, честно казано, са едни отношения, в които е имало наистина много трудни, като че ли в моменти. Но така има една светлинка в тунела. Какво да очаквате? О, да, страстта все още има между вас. Страст, емоция. Тук ще се стигне до един избор, честно казано. Избор, избор. Така, дори да има раздвижване между вас, това, което карта казва е: не позволявайте по някаква причина да отмъщавате на този човек или да мъстите за онова всичко, което се е случило. Отдайте се на почивка, откъснете се от всичко това, което се е случило. Не позволявайте, направете избора си така, че да бъде такъв, че да не потъвате отново. Със сигурност този човек показва. Сега много е вероятно наистина да има намесени роднини, род, семейство, хора, които по някакъв начин са възпрепятствали тези отношения или са повлияли по някаква причина в тези отношения. Така да е стопирано раздвижването, да се затъва в едно положение. Но на другото, което ми прави много силно впечатление, е, че дори да не желае този човек да губи част от близките си или от дом или от семейство, той показва и някаква грижа към вас. Показва и загрижеността си за вас. Сега, ако наистина това са отношения в триъгълник, не позволявайте да робувате на тези отношения и така да са като един черен облак над главата ви. Направете избора си така, че вие да се чувствате комфортно и дори бих казала, че ако по някакъв начин така сте искали да се самонараните един друг поради каквито и да е причини, просто се отдалечете от това нещо и как да кажа, подарете си внимание, подарете си. Имаме един подарък тук, имаме един дар, имаме като че ли така глътка свеж въздух от всичката тая рутина, която
ви заобикаля. Отдалечете се от това да има отмъщение или от хората, които по някаква причина влияят на тези отношения. А се насладете на тях. И пак казвам, ако това наистина са отношения в триъгълник или има намесени лица, направете така избора си, че това да не е буреносен облак на главата ви, и да не служите на тези отношения, а напротив, изборът да ви е такъв, че да не потъвате съвсем във връзката, да извличате хубавото от нея, да извличате доброто от нея. Загриженост, приятелство. Дори бих казала, че наистина, ако този човек има някакво семейство, той показва, че няма желание да губи вас и показва една загриженост към това, което се случва с вас. Но другото, което искам да кажа, страстта си стои на дъното, между вас има страст. Това беше от мен. Благодаря ви, че гледахте. Благодаря ви, че останахте до края и че гледате видеята, че коментирате. Пожелавам ви така хубав уикенд. Да ви е слънчево, да ви е топло на душата и се усмихвайте. Чао и до скоро!